Това е новата ни котешка тоалетна, автоматична, с камера вътре в нея. И ето какво сме заснели. Папарашки. Има и нощен режим и можем да виждаме какво се случва и на тъмно. Муки много обича да заравя и да зарива и да заравя и може да драсти с часове. И ето как се случва магията. Просто с завъртане. Хоп. И сега наобратно. И онова нещо отива в контейнера за отпадъци. Вуаля!